Здравей! Здравей! Крака! Колкото мен. Добре, значи вече ни впечатли. Представи си. Казвам се Дарина Йотова, на 16 години от град Варна. А с пеенето? Какво за него? Как се занимаваш? Доколко сериозно? Просто пееме така, приятели, това или сме сериозно тръгнали в тази посока? съм с паралелка фолклор. Фолклор? Да. Учиш фолклор, така ли? Ами да, от 10 години вече. Фолклорно пеене. Аз вече нямам търпение да те чуя. И аз. Давай. Изглеждаш Какво си ми като приготвила? човек, който знае за какво е дошъл. Надявам се да не е измамно това усещане мое. Не се притеснявате, даже може да се усмихнете. Не може да бъде. Айде, Даринче! Браво! Добре, харесваме. Да. Окей. Добър вечер! Еде. Моля? Добър вечер. Здравей. Това като част от провокацията ли или е просто така си ходиш? Не е замислено, не е замислено. Моля? Не е замислено, не е Ти провокация. така ли си ходиш по принцип? Така с... Не, с това са някакви анцузи. Аз обичам много анцузи. Аз ходя така до това и... са. Моля? Удобни са, да. Не, аз за това говоря. За това... Предницата. Моля? Предницата. Да, дали това е част от всеки ден ли така или... Ами аз няма как да ги махна и да ги скрия. Естествени ли са? Да, точно така. Тоест това е натурално. Да. На какво се дължи? На майка ми и баща ми. Да, ясно. Така е, във вашия род е така. Ами при баща ми не знам как е, при майка ми е добре. Да, е много хубаво. Всъщност, чакай малко, че нещо явно с микрофона ти се случва. Силен съм, да. Внимавай къде пипаш. Внимавай! Да, така, по-навътре, по-добре. Добре. Всъщност, ти в... това помага ли ти в личен план? Винаги съм искал да питам една... И ти си младо момиче, това повечето си слагат. Пък при тебе няма нужда да слагаш. Значи ми помага в личен план това. Как става? Я кажи. Значи съм спестила едни пари. Не, Стар български кукер. Ами... Чакайте, аз не знаех, че има публика. Здравейте! Не познават балансираната мен? Здравейте! Аз съм самия баланс. Както виждате, аз съм се подготвила с моите красиви, прекрасни чорапки на череши, специално за черешката на тортата Б. Един неща, не. Леле, така мога да заседна. За в момента е така. Аз съм на 18. Искам се живея, не ме притеснявайте. Продължаваме напред, дами и господа. Сега направих лека грешка, че сложих тази лъжица тук, но... За щастие ще го опитам. Сладко от черна бървинка. Прец. Дана, Благодаря. искам да си поиграя с теб. Сложете червена точка. Не слагайте никаква червена точка, ние само ще бъдем мокри след малко. Моля! Моля! So I can clap with... You know what?